Трифонице, тичай на лозата, че мъжът ти си е отрязал носа. Леле Боже, пиян човек, една работа като хората да не може да свърши. Не стига, че е мързелив, че и пияница на всичко отгоре. Стига си се вайкала, грабвай бубака и ракията и тичай на лозето. Леле Боже, къде? Къде ми е ракията? Ракията е там с горбата. Трифоне, я да видя. Май нищо ти няма. Какво си се развикала, Мари? Срещнах Света Богородица и ми каза, че си отрязал носа. Тя ли ще ме учи да режа? Аз не знам, а тя знае. Ето така се реже. Оле-ле! Хайде, стига си дърдорил. Стига си дърдорил, дръж бубака. Така е, със Света Богородица шега не бива. Нищо ми няма. Каня всички на вино. На здраве! На здраве!